Помните ли това обращение от преди четвърт век, когато се стичахме към площадите по тънкия лед на страха? Днес двете думи звучат автентично, защото събитието, което ни събра, е истинско, плод на вашата воля, разум и любов, а не на 25-годишното закъснение на този паметник. Не на бездействието на власт и правителства, на противодействието на стара и нова чиновническа номенклатура. Днешният ден е тържество на истинското гражданско общество. Затова още веднъж здравейте, граждани! Бронзовият мъж пред нас е като жив, завърнал се от дълго изгнание в Отечеството, което той обичаше с чистото родолюбие на Вазов. Той бе тръгнал срещу тирана с ботевска решителност да умре за независимостта на своя роден край. Горчивата съдба сбъдна мечтата му. Той имаше само едно оръжие – неподкупното перо на Алеко, перото на истината, против отровата на лъжата, на коварството на тайните служби и смъртоносния рецин на Азиатския департамент. Да свалим шапка на доблестния българин от Америка, доктор Лазаров, който претопи спестените центове в бронза завоятеля. На доброволците превърнали изговорените думи по кафенетата в реалност. На интелигентната кметица дала съгласието си без параден шум и суетност. Най-сетне на скулптора Данко Данков, вдъхнал дух и топлина на хладния метал. Така изглеждаше Джери, какъвто го помним от това време. Обаятелен, естествен, артистичен, без суета и комплекси. Като че преминава сега през кварталната градинка. Минувач като нас, но той не беше като нас. Той вървеше далече пред нас. Той не беше скитник, както го наричат Държавна сигурност. Той беше убеден антикомунист. Браво! Българи, тази дума не е обидна. Тази дума е горда. Тази дума показва истинските българи, кои са видяли още на времето си какво е една утопия. Кървава утопия. Георги Марков беше убеден противник на системата на непоносимост. Системата, която раждаше посредственост и убиваше таланта. Срещу комунизма той изваждаше тази ръка от джоба си и я размахваше в оня шокиращ жест, който младите наричат поздрава на ватмана. Няма да ни причупите, казваше този жест. Няма да ни унищожите. Рано или късно ще победим страха и ще се изправим като жилави треви с дълбок корен. Мир на праха ти, Джери! Мир и на нашия страх и на позорното ни отминало.